И ето за сега доматката върви добре. Това е много хубав едър розов домат. Ето колко китки прави, чак се изфлякла на земята от тежест. Така. Ето същия сорт тук. Вече имаме един, който почва да зрее. Хубави едри домати. Ето. Тук имаме момини сълзи. Ето го. Уха! Ето какво става. По-голямо от шепата. Момини сълзи. Ето го. Започва да зрее. Лека по лека. Така. Доматки ще има. За всички от сърце. Има различни сортове. Някои вървят по-добре, някои не толкова. Това тук е кафяв от Крим. И той е хубав едър домат. Не е някакъв дребосък. Ето го. Ето го. Кафяв от Крим. Има най-различни. Ето идваме и тук. Тук имаме червен руски сорт. Олсу. Ето го. Добре расте. Прави страшно много китки. Ето го. И с страшно много домати. Също много хубав сорт. Това тук е оранжев домат. Бендида е сорта. Ето го. Прави доста доматки той. За сега съм доволен аз. Това тук какво е? Я да го видим. Паулина БГ, червен домат. Ето го. Този тук е малинов. Ето го Паулината. Домат. Добре. Този тук не е много едър сорт, но пък е като грозди. Домат до домат. Но този за сега много ми харесва. Как върви. Едър домат. Каква китка. Вързах, защото тя се откърши.